Здравейте! Вие слушате Гласът на Капитал седмичен подкаст, в който журналистите от Капитал разказват най-интересните истории от седмицата в дълбочина, с контекст и анализ. В него търсим и мнение от експерти в сферата на политиката, економиката и бизнеса за важните въпроси на нашето време. Здравейте, уважаеми слушатели, вие слушате гласът на Капитал, а това, което чувате е гласът на Йоан Запрянов. В неделя България отново ще гласува, този път на местни избори. Общо 265 общини ще изберат свои общински, районни или местни кметове, заедно с общински съветници. На повечето места в страната господавателите ще могат да попълнят по три бюлетини. Това, поне на теория, трябва да са тези избори, които са най-близо до хората. Както вероятно сте видели и от разпространението на плакати в социалните мрежи, те са и най-цветните, без значение дали като търсена цел или от некадърност. Нормално, това е най-очакваното събитие през тази седмица, макар почти навсякъде в големите градове в България, битката да се реши седмица по-късно, по време на балотажа. Какво можем да очакваме от местните избори и какво зависи от тях? Това ще си говорим днес с Румяна Червенкова, редактор в Капитал и автор на част от тази седмичната тема на Броя, посветена именно на тях. Привет! Здравейте. Може би да започна от там. Какво зависи от местните избори? От една страна, какво зависи от мета, какво зависи от общинските съветници и от по-голямата картина, какво зависи, защото знаем, че в България а, постоянно се говори, че едните избори са свързани с другите. Тоест, това, което се случи на местно ниво, може да се отрази на национално ниво. Да, а само да припомня, че ако си спомняте точно преди в кампанията за последните парламентарни избори, сега тази година през април, много се говореше, че по-важните и ключови избори за тази година ще са точно местните, защото те ще дадат една по-дългосрочна перспектива за цялата политическа ситуация в страната, за оцеляването на партиите и, и за шансовете им да претендират за участие в държавната власт. Аз лично нямам впечатление, че тази прогноза се сбъдна или поне не се сбъдна в, по един категоричен начин. При всички случаи тези местни избори ще дадат перспектива. За сега изглежда, че те потвърждават картината такава каквато е. От, за съжаление, малкото споредични и оскъдни социологически данни, то не е възможно за цялата страна да се правят, но. Самия факт, че за София единственото проучване излезе а, едва днес, а, така ситуацията леко тенеше в мъгла. И въпреки всичко могат да се направят от а, резултатите по места, по различни места, обикновено ключови, например като Варна, как стоят нещата. И като цяло, поне моето впечатление е, че няма ясна нагласа за промяна. Може би това, пак ще кажа, мое впечатление е, се дължи на това, че няма и ясно изразена основна битка на тези избори. Особено в сравнение с цялата тази интензивна адреналинова политическа серия, която се състоява в последните две години. Тази беше някакси по-приглушена и. и не, така и повечето и социолози го признават и го потвърждават. Това най-вероятно се дължи на това, че основните политически сили се събраха в е, този формат на управление и някак не върви да се бият помежду си. Те все пак се бият със, със сигурност при тъпен речник, но има някаква форма на противопоставяне. Доста по-мека, отколкото преди 6 месеца. Това мисля, че никой няма да го спори. Аз, да, със сигурност имам, но аз за това казвам, че а, впечатлението е, че а, няма промяна, защото няма нагласа на, за промяна нито в партиите, нито в. Как Както се разбира сред а, избирателите. Пак ще дам пример във Варна, която е вече национално известна с а, ужасното управление на общината. И се оказва, че там досегашният кмет води в проучванията и пфф, може би отново ще бъде избран. Альтернативата, сега, върна и е отдален случай, защото там е ясно, че една от. А, една Местата са страхотно много контролирани, дори купен вод. Това Нечко не е тайна. Се в това това да. не е тайна, да. И въпреки всичко се знае, че е, това нещо може да се преодолее с е, голяма активност. Е, данните не дават такава активност. Включително в София от е, сондажа на Alpha Research, ако сте видели, там имаме почти изравнен е, дял на. Хората, които ще гласуват твърдо и хората, които няма да гласуват твърдо. Е, гласуващите са 40 и нещо малко. Не гласуващите са 37. И една доста сериозна, така, посредата група от 20% от имащите право на глас, които се колебаят. Така че, това вече наистина прави една интрига. Добре, но ето веднага тук те питам. А, ние си говориме за кмета на Варна. Има ли значение кой ще бъде кмет, ако Общинския съвет е Да, това шарен... е другото нещо. Това е другото нещо, което много трудно си пробива път в съзнанието на хората. Така, подреждането на, на нещата по тяхната е, важност, което подрежда и отговорността за всичко. Цялото неразбиране идва от това, че кметския избор е мажоритарен. Хората виждат човека и си създават впечатление. И смятат така, по инерция възприемат, че това е силният човек в една община. Общинският съвет е анонимен почти. Значи много... За целия мандат в общинските съвети има хора, които никога никой не научават, че са там. А всъщност тези имат тези най-важни решения за, за общината и какво да се прави. И особено в частта как се разходват тези пари. София е града с най-голям бюджет, с най-голям економически ръст, с най-голям БВП и, и неприлича на това, което би могло да бъде с ресурсите, с които разполага. Напротив, само ако гледаме ремонтите на Шишман и на 6 септември се вижда, че това нещо запада. То не е възможно просто. Така че, а това нещо, как се, как се управляват тия пари, къде отиват, как се сключват сделки, как се краде всъщност, се решава основно в голямата си част в общинския съвет. Съответно, колко голямо, колко голямо значение има дали имаш кмет, ако нямаш общинския съвет? Почти ве, никакво ве, че, малко много. Кмета не е фигурант. А, дори когато са взети а, спорни решения, тя, например, раздадоха парите uh -huh. за тротуари, те ги раздадоха на куп, преди да се разпусне този общински съвет. Спечелиха ги познати фирми и така нататък. Това не може да се промени, кмета няма тази възможност, но той, тъй като има пък основните контролиращи функции, може да им стъжне живота на тези фирми, ако не си вършат работата, както трябва. Може да изисква качество. Това, което липсва в София. Uh, и на всички равнища е качество и това е много тъжно. И когато нали, питат кметовете да в, дисп... в uh, диспути кой кмет бихте поканили едни на Виена, други на Роттердам ама не, канете ги с uh, тяхната експертиза. Да. <laughs> да, канете ги да, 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 да обяснят uh, uh, как стоят нещата. А не... така... Идеи всички имат въпросът е, че механизмите тук са много сбъркани. Ай, бих искал да добавя, както ти спомена, Кмета е най-известната фигура, общинските съвети най-често са по-слабо известни и в най-лошия случай директно анонимни. Но и когато се случва нещо и общинския съвет нали, разпределя пари и тези пари не отиват където трябва, съответно, Кмета има и най-високата камбанария. Точно така. Кмета не е и беззащитен, защото той има глас, стига, да той? иска да го изрази. Точно така, да, той да, е най-публичната да, фигура. Да, да. Така. Винаги има решение, това съм сигурна. Проблемите са за това, за да ги решавам. Ти спомена съвсем а, коректно този цикъл от избори. Имаше сравнително малко социологически проучвания с прямо предишни цикли, както сме свикнали. На някои места са много откъсачни. Появиха се и някои социологически агенции, които аз преди това не бях чувал и не знам дали да им имам доверие. Винаги доверили. ги имам. Аз, понеже се занимавам а, така или иначе с... А, Избори като дойдат професионално. Това ми е ресора, но, но винаги има някакви нововъзникнали агенции, и mm -hmm. агентики по сайтове, които казват някакви неща. И аз не виждам как това може да се да се спре. Просто хората трябва да внимават какво консумират. Нали. Да. Ако минем град по град, поне големите градове, София може би най-нали така най-покритата по отношение на медийно отразяване. Там, мисля, че а, възможностите са две. Васил Тезриев на Балташ или срещу Антон Хикимян, или срещу Ваня Григорова. Това всичко се реши на Балташ, но а, въпросът с София, според теб, пак ще бъде шарен Общински съвет. Това по него знаем със сигурност. Навсякъде, не само в София. Такава е тенденцията, раздробяване, фрагментиране и няма вече една политическа сила да... И това ще засегне най-много герб. Ето това. Го казват. Плюс ли е това? Според мен е плюс. Значи, то ще е по-досадно, но... По-бавно ще е? По-бавно. Това, което... Губи се тази... Сега говорим за едни по- по-едри населени места все пак. Нали? Където хората са и по-свободни. Дума да няма, че много голяма част от страната е феодализирана. И, и то е така, защото в много голяма част от страната, селата, малките градчета, Общинския съвет е и основния работодател. И ти про... няма мърдане. Но в по-големите градове и в областните включително се забелязва точно това. ГЕРБ запазва лидерската си роля в общата картина на местната власт, но губи тежести влияние. Влизат нови играчи, местни обикновено, много често местни групи влизат в Общинския съвет. Сега виждаме и една по-сериозна по стъпка в местната власт и позиция, която ще вземат и продължаваме промяната Демократична България. В сравнение с дела, който получи Демократична България сама, когато се яви преди 4 години. Сега наистина те почти навсякъде в големите градове са втора политическа сила и, и на много места от тях отиват на балотаж. Това, че самите кметове на ГЕРБ отиват на балотаж е някаква положителна промяна, защото другата тенденция, знаете ли коя може да бъде и която се забелязва сега също с, а, на тези избори, а, имало ги е спорадично тук там и на предишните, но сега вече на страшно много места, малките, много защото не е добре да ги има, а не толкова като бройка, има по един кандидат. Това са служебно спечелени избори. Това, ако се, този процес, ако се разнесе нагоре по, по цялата верига, ние ще започваме да, да консолидираме тази, как да кажа, феодализация. За това по-добре е да участват повече кандидати и да се правят усилия да се вдига избирателната активност, а не да пада. Разбира се. Само да спомена нали, там за общините където или местата, където има само един кандидат. Най-често това са нали, места, където има много по-различна етническа демография, отколкото масовата част от България. Това всъщност е обяснението. Не, не казвам, че това е добър феномен, но казвам, че просто е много малък вариант това да се пренесе нали, масово из България. Аз това казвам. Сега в момента не мога да дам точно примерите, имената. Но а, на тези избори има доста по-така истински селища с анемахали, uh -huh. в които това се случва. И което не е добре, просто защото хората се страхуват. И това има някъде около 3-4 села о, срещу Созопол, където е имало избори и сега това прави впечатление, че в съседното село има 4 кандидати, а в това има един Разбира се, този процес и тази м, картина трябва да се анализира, нали? да не говорим ангроно. Но, но е странно, че когато, имаш, когато има избори и да нямаш избор, е, не звучи добре. Аз лично ще следя изборите в Попово, където единия кандидат е подкрепен от ГЕРБ ДПС, Продължаваме промяната Демократична България български възход и ще, ще излъжа и още това е кой. Се казва. И въпреки, Допална. и въпреки това, доколкото знам от единствения човек, който познавам, който от Попово, той ще, ще загуби. Се. <съща> <съща> да. Това е много добре. <съща> ще, проследят проследя тази Сега. битка, много интересно да. и е, много не, интересно. Не, не да, става. той може да са много причините и различни. Местната политика да. на много места няма нищо общо националната. Но, и така, това така, аз така. не съм го взимал но, преди. Вече то не се знае до каква степен в каква част говорим въобще за политика и в каква за нещо друго, за Някакъв бизнес за, за, за други занимания. В такива места дори и за роднински връзки си говорим, защото да, всички да. сме братовчери. А, Ако погледнем другите големи градове, а Бургас, може би го изключваме, защото там да, очакванията да, са. Да, очакванията са Димитър Николов да. да си запази да кметската позиция още от първи тур. Но ако погледнем Пловдив и Варна, другите четирите големи града. Какво може да се очаква там? В Пловдив имаме Костадин Димитров, надявам се да не бъркам името на кандидата, и Вайл Старибратов от Продължаваме промената Демократична България. Там имаше проучвания, но тези проучвания не показваха евентуален... Те показват, че тези два кандидата почти сигурно стигат на балтаж, но не показват какви са евентуалните нагласи на избирателите за балтаж. Това е другото нещо, което ми направи впечатление. Аз пак казвам голяма... Тънем в голяма мъгла на тези Точно избори. Така, но в някои социологически По отношение на нагласите. В малкото социологически проучвания направени, в едни имаше, в други нямаше един много основен въпрос за кой бихте гласували на балотаж. И това променя нали, много чупи картината. Не знаеш какво да очакваш. А, за кого бихте гласували на балотаж преди първия тур е малко, малко особен въпрос, защото може да се ви друг кандидат, ето Славчо Атанасов, който не трябва да бъде подценяван, защото той винаги си има там една група поддръжници и не се знае. За да, за да се види, за да се зададе този въпрос, трябва да е минал първия тур, за да е сигурно, кои отиват на балотаж. Разбира се, но обичайно социологическите проучвания не, те ти дават няколко възможности при балотаж между този, този и този. Това се става след първия тур. Сега го имаш А, сега имаше и такива. Ами, да, да, да. да. А, различно е, но по принцип, а, местните избори не подлежат на, на обща някаква социологическа картина. То е по- всичко е по места. Прави се, това са отделни избори във всяко селище, но, но този път наистина някаква умерта, като че ли имаше за, за нагласите на хората по по-ключовите: по Ами, според мен, между другото, а, нещата са така, заради това, което ти каза съвсем, съвсем в началото. Имаше една нагласа, че това ще са най-важните избори от целият цикъл. Обаче малко по малко след съставянето на правителство позамря това очакване. Позамря цялата нагласа, че това са големите избори и че трябва да го добутаме до тука. След съставянето на правителство се успокоиха малко страстите. Не много, но до някаква степен. И въпреки всичко, а, а, това не отменя факта, е, че а, позициите за взети в местната власт са много важни за така да се каже, властта по върховете на държавата. Местната власт въобще не е за, за подценяване, то така изглежда, нали, кметове общински съвети. През нея минава огромен ресурс и от а, националния бюджет, това са трансферите за общините и от европейските фондове. Така че тя дава един много надежден и политически, и финансово-економически гръбнак на а, политическите сили, които успеят а, да. Така, да да постигнат по-голямо влияние в а, общинските съвети, особено. И оттам нататък вече да тези партии имат и повече, пак, казвам, ресурси, разнообразни по вид, да, да се борят за представителство в управлението на държавата. Ами, той е пред очите вижте, за три мандата ГЕРБ а, и ДПС, защото това са двете партии. Не в а, равен дял, в собствената си пропорция, контролират местната власт изцяло почти. Значи, когато герб дойдоха на власт, имаше една шарена картина. Сега, като погледнете картата, нали, на миналите избори, картата на общините и на областите, тя е едноцветна и тук да ме дефесе. И там, за колкото за изключението, което доказва правилото, някои герпили от. БСП или от друга политическа сила. Това м, означава липса на състезателност а, от една страна политическа. Това е вредният аспект на нещата. Но от друга страна, а, за, за тези партии, които постигат такъв резултат и ефект, те за тях е много по-лесно да, да се борят и за управлението на държавата за централната власт. И да я спечелват, защото изборите може да са национални, но те също се а, провеждат по същите населени места в същите секции. Така че ясно е за какво става въпрос. Но изборите тези специално в а, неделя, а, които ще бъдат, да няма да донесат а, а, някаква радикална промяна. Ще има промяна, тя ще, ще осезаме според мен за малко по-добро. Ще има някаква Някакво предизвикателство към а, тази тотална картина на, на контрол от страна на ГЕРБ. София вероятно казват, че социолозите, че със сигурност Васил Тързиев ще отиде на, на балотаж. Разбира се, всичко е под. А, докато не се случи, не трябва да го, да го съобщаваме. Точно Като така. Пак, а, лично бих препоръчал на слушателите, да, социологическите за... проучвания са някаква нагласа на да, да. така. На, за, на самия Балотаж, който ще отиде, също е голяма интрига, защото за, включително и за неговите шансове, защото е различно, ако е Ваня Григорова, ако е а, Антон Хекимян, зависи от вече техните поддръжници, как бих се а, държали на, на втория тур и така нататък. Но София така или иначе има, а, може би, най-големия шанс до сега от 18 години да кметския пост да падне, да отиде в други ръце, просто за да можем да сравним най-после, ако не е друго. Това, както се казва, е, истината се ражда в сравнението. И за финал. Като на всеки избори Бойко Борисов е, тръгна да обикаля и да говори пред партийния актив. Там каза някои неща, които, както той обича често да прави, те са в разрез едно, в друго. Пред едни каза, че много е хубаво са в крайна сметка това правителство и че а, партньорите много го харесвали. От друга страна казват, че го разтури, ако не ги подкрепят на балотажи там, където не са едни срещу други, срещу ППДБ. Общият въпрос на всичко това е има ли някакъв шанс да бъде а, да се разпадне изпълнителната власт на самата държава, т.е. правителството на Николай Денков в момента и след март месец на, на Мария Габриел, или това е просто предизборно говорене. Че ситуацията е такава, че това правителство може да падне утре, може да падне и след една година, защото а, и това е нездрава ситуация. Борисов е казвал всичко, което може да се каже. Факт. Каквото и да кажа, аз лично не бих. А... Бойко Борисов има цитат за всичко. Да има той винаги е прав, защото той винаги е казал всичко, да. Да, да но. Но истина, че а, колко ще стои това правителство и колко ще управлява, зависи точно от Борисов и Певски. Те, тая кампания, водеха паралелна кампания. Може би с предизборна цяло за местните избори, но се представяха като а, някакъв альтернативен на правителството тандем, които са взели държавата на ръчно управление. Денков да дойде веднага да каже тук какво става с Лукойл. Вдигат пошилка, от която няма никакъв смисъл. Да, но трябва да кажа, че изглеждаше не особено успешен този... Театър. То става гротеска вече, да. но според политически експерти, те самите, никой в тази така наречена сглобка, няма интерес сглобката да, да се разрушава и да се клати. Продължаваме, промените и демократична България не приличат на себе си. Те са някакси, не са фигурите, които <съкък> преди изборите парламентарните гледахме, изключително се притихнали. Няма ги на, на бойната сцена на политиката. Там се вихрят е, Борисов и, и Певски с, е, с някакви квази изпълнени, пантомима някаква политическа. Правителството прави каквото може. Да се надяваме, че няма да му пречат. Е, да се надяваме също така, че работи по, по правилата. Защото в тая картина нищо не се разбира. И а, според едни от политолози, до поне до европейските избори, няма да се случи нищо в а, правителството, защото те са много важни за заемане на позиции в Европейския парламент и в европейските структури. Така. Много благодаря. Ако този епизод ви е харесал и искате да слушате новите епизоди веднага, що ми излязат, абонирайте се за гласа на Капитал в Apple Podcast, Google Podcast или Spotify. Обратна връзка може да ни изпращате на podcast.capital.bg или в познатите ви профили на Капитал във Facebook и Twitter. Музиката, която чувате в този подкаст е написана от композитора Петър Гондаков специално за Капитал, а епизодът монтира Тихомир Колев.